لدينا جليجاني. Само да не се откачи. Е, там може да е. Ще се опитам да издърпа склона, на който е закачен воблер. Тръгва! Замръзнало езеро. Едва му успях да извади. Беше се размразило само малко. Ето я. Страхотен пайк на пул замръзнало езеро. Откачи се. Да я извадим. Рибата е ледена, ледена. Как удари в прозорец метър на метър, целия гьол беше замръзнал. Наистина уникално щукле. Красиво и здраво. Уникално пайкче. Изобщо не участвах с цопването на половина. Красота!